Аз ли съм първи? О! Аре, пичове! Опа! Е, тук е клек. Оп! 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 Ха! Абе, летат. Ама ние не летиме. Тук трябва малко по-бързи. Или е така. Чакай да те снимам. Чакай. Давай. Тук е лесно. О! Майко! Ох, майко! Оле! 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 Fuck! Аре, Ивак! О! Ще дойде? Но Олег, нали? Защо съм на предавка за даунхил по нагорното? Умрех. О! О! Ой, шит! Не ме яш. 192, брат. Пулс. Ай, карай, ако ще караш. Да. Аз малко трябва чилна, защото ще гръмна.
А? Oh, fuck. Fuck. Oh. О, бах ти урницата. О, о, о. Малко ръцете. О! О! Сопри малко. Иво! Чакай малко, е тук спреме. О! О! Че ръката малко ме заболя. Nice, а? Very nice. Още малко, а? Има. Има? Да. Айде, да си взехме. Смучи от Маркучо. Знаеш, че стига да издам. Да. Стискаш се зъби и смучеш. Много добре. Обаче ти си караш. Изрък. Страшно пътечле да си ебе майката. В началото много беше не за тия колела. Не за хора. То е за... Браво, и са тия така. Момчета, какво става? Вчера, да. Вчера, нека там горе на Каманака беше. Преди моста. Да. Преди моста.
Е така на р. Викам има кучета, аз докато кажа кучета и това вече третия минал. Куче! Леле, обаче. Ръката ми стегна. Ох, а то надолу. А? Сложи ли шина? Само ластик. Аз съм много прост, забравих си това за кръставата. Имам един пояс за реброто. Го забравих. А за баджака какво? Някакъв фристайл. Фристайл. Аз това те бех преди. Тогава трябваше хора да си купим медицински. Къде? Няма те питам къде. Аш къде? Малко по-нагоре. Е Малко по-нагоре. там некъде. Бати готиното. Това е бати готиното пътече. Доста е приятно, да. А то натам става, сега ще виж. Няма да се издаваме. Само малко ръката да чилне, Не, че... единствено тия камъняците в началото беха... Некои беха неминаваеми. Беха, да, за слизанка. Като за нас. Или друга вариант е да се прож да паднеш. Нали? Малко по-бързо. Ти си преценяваш. Всеки сам си преценя. О, май нещо чувам скърцане, май идват тия. Допушили са си фасала, те са се пуснали надолу. Бати извергите. Разбира се, ги намерихме. О. Вика 3 пъти съм карал не на пъти. И нищо не помня. И не ги помня. Изрод. Буда сервис. За спортен клуб Буда. Спортен клуб. Ще ходим ли? Гаранция сме там. На сервис. На обслужване. На сервис. Да се обслужим. Масла и филтри. Айде, че стана вчера. Карай! Никой не го взема този скок. Оба! Мале, на капа ударих тук. Леко, стой, стой! Стой! А се не върни! Май сме тука. Мисля, че тука бяхме. Тука сме. Той отгоре може. Ама е тук, защото отгоре трябва да фанем обратен завой, който не мога да не го видим, не съм го минавал. Бързак! Там има още един завой, дето не се знае, никой не го знае. И край на тилчето. Това само диплом, Да. Опа! Топче! Тук има дропче още едно. Виж, това дропче. Виж, това дропче. И там има, да.
О, Аре, бе, мотор. о. Да, наймаше му хареса на Олег. Не. На кой казах? Я му кажа, следващия път ще го вземем. Не, това ще го кътнем от филма просто. А? Уау! Малко спирам аз. На средата спирам, бат. Да ме кецнеш. Ето 181. Все едно катерим нагоре, бал си майката. И сега по едно време ми се прииска да плювна. Тук не мога да плювнеш. А ето май зифт. Не, пак. Ето да го имам филмирано. Иво ми пие от маркуче. На паро маркуче му е страшен. Директно от избора. Фанали ме? Оба! Ще да направя няколко шота. Аре бе, братле. Аре бе, братле. Ево и другия лут. Уху! Тук трябва през този камък, нали? Тук е малко клец. В смисъл Друс Ангелес, не че. Бах ти бързия, как си стреля. Тук има кал. Оба! Аз естествено съм на предавка, като за надолу. Като река Изворна.
Вила Ведра. Много добре. Това беше субиконата. Още малко и сме на дъното на валето. Да, ако имаше как сега да се качим пак. Между другото, Ето е неприятно толкова. Също ще се справя със сигурност за различни върти. между другото е тук по валето, за 2 минути сме горе. Абе, мига ли червено при мен? Много е трудно плюването с full face. Здравейте! Кире! Ей, насам сме! Да. Май тук мога да спреме за 10 минути. Наобратно сме. Да, на тук да чивнем 5 минути. Аз мисля нещо да се съблеки, защото след това... Я шипни стопа. Къде беше Кръгчето. Тук, Където който става.